ако искаш ти снимай от твоя, аз ще снимам от моя. Знаеш какво? Снимай от моя, защото... Ама аз искам да имам също. Ела. Аз ще го изпратя. Ама аз не мога да получавам файлове. Ти като им пращаш. Аре, после. Добре, ти снимай от твоя, за да го имам, защото аз нали, не мога да обръщам, ти снимай и ще видя кое най-много ми харесва. Става ли? Чакай. Мале, за първи път идеш в халата. Още малко става факултета, ама не искам във факултета. Абе, ти малко беше. Не е хубаво факултета. Сега натам. Натам? Да. Спокойно, не е страшно. Няма да те бъде някъде... Искам да ми вярваш. Сега никой няма да повярва, че си тук, аз ти казвам. Снимаш ли? Ти не снимаш? Не, чакай, ама. Брат, зелен... Добре, Чакай. Какво? Аре, ще ти чака, ти нямам търпение. Ще се насърам. Така, дай да обясниш какво става. Добре, значи, излъхме, че нашата годишна е 10. Но годишната ни е сряда 22 октомври 2020. И правим 5 години. Ама ние сега го празнуваме. И ще се познаем с всички мои приятели. И най-добра приятелка Асия. То преди всички са ми най-добри приятели там. Затова... да, мисля, че е това. Ще идваш после в нас. Към Пул ще взимат. Не, 10. О, супер! Yes. Ти направи ли нещо домашно? Не. Добре, снимай, обърни камерата бързо. Тук сме, тук живее звезди. Ето там. Чакай, че ми е мръсна камерата. Дай. Слушай, от тук е това. Защото моето е така. Готово, снима ли? Нищо, ще го направиш. Напри на 0,5. Чакай. Да. Става ли? Добре, тук живее на баба, на Ася бабата. Ама чакам дали е там, ако е там. Нещо не ми дава да направя 0,5, а преди да ми даваш? Имаш функция, в смисъл, тук живее ангелчо горе. Тук живее звезди. Тук живее звезди, да, тук. Тя е 4 етажна къща, ама тя е на първи етаж. Много грозно мериш тук винаги. Да, смърди. Тук и на Ася брата Васко. Леле, трябва да внимаваме. Добре, сега. Васко, тихо, не казвай, че сме тук. Къде е Ася? Къде е Ася? Май тапиш се. Кажи верно. Кажи, добре, ама нали не я пускат на камъка? Ти не казвай, ако наистина на камъка. Добре, тук живее Алекс. Алекс? Да. Коя Това Алекс? нещо, където е малко по-пълничко. Моля? Не, моля те, не й казвай. Прави ме изненада, моля те. Тя е най-братна приятелка и имаме днеска годишна. А ти как си, Васе? Нормално. Що? Така. Вие сте с Сони. С кой? Ицо. Леле, няма как да не се биете вие. Ще се наби от вас. Как ще натичи? Леле, давай! Чакай. Там са всичките. Виж как гледат, Идва. Здравейте! Си грозно. Какво става? Защо толкова късно? Не ми съжалявам. Марче, какво става? Ушка е, тя ми е най-добра приятелка, така че не отдичи. Запознайте се. Аз казвам Мариан. Казвам Яна. Много се кефя, за първи път идва. Да. Добре. Моя може. Искаш ли да ти това? Къде е, ама? Ама иди сам де. Що не искаш? Който е последен не е лайно. Стига де. Ти се легаваш, отивай там, айде. Но аз не искам.
Нали си мъж? Нали си голям? Дали се като бебе на 5. Тя е сама, а ти си момче и не ходиш сам. Ха. Аре ти. Жал. Ма то само тук отпред са нагоре, не? Да. Те където ги виждаш, където е брат ми, сега само там. Ма нещо, когато ходиш е по-различно, не знам. Когато си вървиш нормално е по... Кажа? Какво да си играя? Пусни топката. С какво да си играя? Ще отараш телевизията, остави там. Ама просто си играя така. Остане като ти кам. Не. Не. Искам. Остане. Остави там. Не. Пусни топката. Не. Остане. Пусни топката. Не. Ще щупиш телевизора. Не. Не си играй вътре. Вътре топка не се играе. Вътре топка не се играе. Ама вече аз нищо не правя с топката. Лежим си просто. Мамо, кажи му, че не трябва да има топка вътре. А се не топка вътре не. Разбра ли? Ама... Ако не слуша, няма да го водиш. Хайде, дай. Не, моля те, не. Не знам как да го направя, че го ским. Мене от страх. Славена, стига. Стига, брат! Брат, стига, моля те, че ще умирам. Не.
Стига. Слави. Не. Стига, брат. Гери, ево пък слушай сестра ти. Това на мен знаеш, ако ми говориш. Мен много ме страх. Не, моля те. Стига, моля те. Ставай, момче. Аз... Да, виж колко и дръжки имам. Това от труцави куби. Много са удобни, много са удобни. Малко са ми голями, само малко. Много са ми...